Honda Civic от 2013 година с чисто нови гуми автомобила, перфектни дискове, колата като цяло е без забележка на абсолютно реални 80 000 км, 88. Оригинална боя, два ключа, двигателна верига, новия двигател 2.2 дизел, 150 конски сили. Колата е с пълна сервизна история и е в топ състояние за ценители. Уникален дизайн. Пак гумите са чисто нови на колата. Оригиналните стелки. Камерата. Пена за навигацията. Ето пак вънка. Черен цвят. Уникална боя. Без никакви забележки. Оригинална боя. Сега ще ви покажа и вътре. Вътре само най-чисто нов. Абсолютно нормално. 10 airbag има автомобила. Има голяма сигурност, системи за стабилизиране. И абсолютно всички необходими екстри. Супер икономичен двигател. Ето салон просто като нов. Ето ви волан е като нов. Няма, просто не е употребена на тази кола. Ето как изглеждат тук нещата. Километражи. Шест степенна скорост на тотия. Абсолютно никога не е имала запалка. USB. Това ще я запала. Ето как пали и работи тази кола. Камера за задно. Климатроници. Абсолютно всичко работи. Пробвано е и знаем, че работи. Еко режим. Автопилоти. Няма екстра, която да я няма. Просто невероятно състояние. Тук вътре се намира и пълната сервизна история на автомобила. Посещавал е сервиз 4 пъти. Редовно си е влизал за смяните. 81 000 км е колата. Ето. Невероятно е просто. Кола за ценители.